Сега, на пряката линия е Андрей Бъчваров. Вие, вероятно, чухте разговора. Благодаря ви, госпожо Манолова. Вероятно, чухте оживения ни разговор с Майя Манолова. Как изглежда цялата тази тема от погледната през призмата на Русия? Защото тя влиза в поне едноседмичен локдаун. Да. Ами, благодаря ви. Аз, слава Господи, не съм депутат или кандидат такъв и мога да си кажа непопулистки, че виждам противоречие, нали, в това, което госпожа Манолова каза. Далеч по-недисциплинирано, как бих казал, население в Русия няма никакъв проблем с зелените сертификати. И тук е една поправка. Никой не принуждава хората да се вакцинират. Ограничава се достъп до места, които могат да повишат заболеваемостта, нали, което води съответно до пълен локдаун на бизнеси. Така че в Русия, между другото, една от мерките съпътстващи, която беше наскоро приета, е наказателна отговорност за разпространение на неверни твърдения относно вируси, статистики и други подобни. Аз съм доктор по математика и когато слушам как някой използва информация за 5 човека в офис и един от тях се разболял и получаваме едва ли не 20% болни, това е пълен абсурд. И това, което мога да ви кажа, в Русия, където напоследък често така пребивавам, народопсихологията няма никакъв проблем, когато наистина се обясни някаква тема, но не може да бъдеш противоречив. Да, нека се вакцинират хората, които искат. Нали? България, нали, по този пример, хората никога няма да се вакцинират, когато е пожелателно. Така че, ако трябва някакъв паралел да направим, като така близки народи по народопсихология, в Русия в момента има локдаун, най-вероятно ще се въведат сертификати, зелени сертификати, които, както вие казахте, наричаха QR код, но има така още един момент. В Русия, освен този QR код, са въведени изключително много допълнителни услуги за регистрация и проследяване не само за QR код, ако искаш да достъпиш някакво място, а и проследяване на номера на кола, проследяване на местоположение на телефон, всичко насочено да се предотврати допълнително заразяване. Така че аз това нещо го говоря в много държави. Това трябва според мен да се вземе като добра практика, да се изследва и да се види дали може да се приложи. В момента сме в избори в България и реално погледнато няма нито една партия, която да заяви силна подкрепа на непопулярна мярка и оттам виждаме тия противоречия, което и госпожа Манолова си позволи. Кажете накрая, господин Бъчваров, завършваме. Обратният сигнал се чува при вас, но няма значение. Една от мерките, които беше оповестена на тази среща на президента Путин в Кремъл с руското правителство е, че беше даден срок, ако не се лъжа, до нова година или за след нова година, 80% от персонала, от работниците на фирми в обществен и частен сектор да бъдат имунизирани. Абсолютно. Това са хора, които са на първа линия. Това, между другото, е практика и в много други държави. Т.е. въпросът ви, ако аз като нормален гражданин подкрепям това, категорично го подкрепям. Аз самия съм вакциниран и тук бих искал да споделя, като работодател също в няколко държави, аз бих не го направих само с цел своя собствено опазване, а от позицията на разбиране за някакво по-добро обществена полза, по-добро обществено право, ако щете. Включително аз искам да водя някакъв активен живот, искам бизнеса ни да работи, искам други бизнеси да работят и не мога да се съглася с факта, че имам опция да избирам упражняване на някакви демократични права, същевременно претендирайки за достъп до квалифицирана медицинска услуга и да живея един живот както преди. Много благодаря, Андрей Бъчваров, пряко за това какво правят в Русия с COVID-епидемията. Така завършваме. Благодаря ви за вниманието и подкрепата. Ще се видим отново утре в 20 часа, когато мои гости ще бъдат професор Валентин Джонов, колегата журналист Иван Бакалов и IT-експертът Орлин Тодоров. Благодаря и на екипа в студиото Елена, Ирена, Явор, Митко, Веско, Надя и Цецо. Приятна вечер до утре. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.